Здравейте, казвам се Анна Стефанова и съм майка на две прекрасни момчета. През свободното си време обичаме да караме колелета, да пътуваме и да бягаме в парк. През 2017 година ме наградиха с титлата Мисис България. От тогава до сега снимам за различни козметични компании фотосесии. До момента не съм участвала в реклами, нито в филми. През свободното си време също така обичам да плувам, обичам да бягам, да карам кола и да ходя в мола. Ще се радвам да се видим скоро и до нови срещи!